¿Cómo? Todo en hora. ¿Con la camera, no? Me con mi padre, ¿qué te pones diciendo? Antonio, ¿qué te pones estudiando? Voy a volantes. Да. Как тебе на испанском? Я вала сам. Я вала ком сам. Как се оригна? Не е верно, не бях аз. Дай доказателство, че съм била. Избухна. Ето така, че ще си. Виж къде е доказателство. То вече не записва. А, напротив. Още не е спилкало. От едно... Това нещо идва от едното око и не излиза от другото. Щом не е спилкало? Щом е спилкало? Щом се е чул звук, значи е пръснал. Или е съръгнал. Малко се помори, но тази дълга писта малко така. Еми аз... Е хубаво да даш. Да, ще я пуснем още, веднъж пък след това ще кайте. Ако искаш спри там преди стръмното да починем. Кое е стръмно? Където е най-стръмното? С бабуните. Следното ли? Да. Дишам, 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 дишам. Въглероден диоксид. Е, тук не е. Тук е чист въздух. С азот.